Здравейте! Бях ви обещала, че ще започнем с представянето на нашите коледни продукти и днес стартираме с един за мен много любим. Това са нашите коледни топки персонализирани. Тук пише Весела Колед и щастлива нова година, но интересно за този продукт е, че всичките ни топки са отваряеми. Съответно, вътре могат да бъдат сложени бомбони, могат да бъдат сложени коледни късметчета или пък по желание за семейство, към което отивате на гости. Топките могат да бъдат изработвани в различни размери, както се вижда ето тук, в различни цветове, с различни картинки, текст на български или на английски. Ето тук има едно подготвено коледно късметче. Разбира се, вие може да сложите друго. Покажи сега на едно бомбонче. Може да ги намерите налични на щанда ни в Мол София или да направите своята поръчка през сайта ни на smartatelier.com.